Здравейте, приятели! Днес с Кари и Стени, които са втори път участват в моя канал. Както знаете, за този танц са го пачевира. Те го танцуваха с мен в моят канал. И днес ще въртим на това колело, което, както виждате, има много предизвикателства. И каквото предизвикателство ми се падне, това ще правим. И наистина ни пожелайте късмет и най-накрая в коментарите напишете кой ще спечели. Надявам се видеото да е интересно за вас. И приятно гледане! Приятели, се въртаме на 3, 2, 1. Може много да не се вижда, но се падна скачане на въже с един крак. Добре, това ще е трудно. Затова наистина, моля ви, пожелайте ни късмет. Тени, давай! 1, 2, 3. 1, 2, 3. Не са много. Давай пак. Втори опит. Да. Добре, ще се опитам тук малко на по-равното. 1, 2, 3. Давай. Това пъти право. Давай. Давай още един път. 1. Давай. Почти, браво. Така, започвам. Браво, Вики. Браво, Вики. Ох, смъли ми се кръка. Заболявам. Така, хора, този победител, този ранд кой ли беше победител, не знам. Вие ще определите. Но или ние да определим. Ние да си кажем направо. Добре. Това беше ясно, това е. Вики. Без да лъжа, наистина просто ми се получава, защото много добре мога да скачам на два крака и си ми се е получил. И сега Да завъртим отново колелото. Ето го. Хора, пред вас ще се въртим колелото, те ни натисни. Може много да не го прочитате, Но отгоре също пише, но малко. минаване под предмети. Хора, първо трябва да го нагласим. Значи само да ви покажа. Карай търпени се да покажа. Например, по тази масичка, но след нея ще нагласим още много предмети, под които трябва да минем. Така че ни пожелайте късмет, сега се връщаме. Хора, сега започваме наше предизвикателство, наистина трудно. И сега съм първо. Сега, Дени, може да снимаш? Така. Чакай малко, така под масата да се види. Сега ще пуснем таймера. Така, да. Когато ти кажа старт. Така, минавам! Много е гадно. Почти. Стоп! Опа. Хора, ето моя резултат. 24, 36. Сега нека да видим на другите, нали ще са по-добре. Това е много трудно. Кажи бе, много си бързо. Стоп! Не, изчакай още не. Давай. Ето кой е резултатът на Кари. 12,77. Хора, Кари е много по-добър. Добре, сега да видим на Денито. Опа! Дени! Ти ще го минеш по-бързо от мен. Не вярвам. Според мен, да. Давай! Хора, защо всички го минават по-бързо от мен? Няма нищо, каквото стана, вижте резултата. 15 секунди. Аз за 24, някъде или даже са повече. И сега, хора, да видим следващото предизвикателство. Хора, сега Кари натискай.
копчето. Спин. Ние не ви казахме в миналия кръг кой победи, защото вие сами ще определите. Да. Въртене на обруч. Въртене на обруч. Сега това май пеше да си смислим кой ще измисли. Вярно, кой ще върти повече обруч. Да. Сега само трябва да ги семем. Хора, ако се чучите какво значи това, Кари ще е първа и ще се сичаме време, кой са повече ще върти, както се сичахме на другото предизвикателство. Да, сега е 0-0. И започваме. Старт! Давай, Кари, можеш! Ще успееш! Давай, Кари, много си толкова. Давай! Оля, аз не знах, че е толкова добра! Браво, Кари! Имаме силен конкурент. Хора, Наистина, резултатът си е много добър. Сега да видим как ще го въртя аз. Хора, супер добра съм, няма да въртя. Браво, Вики, много добра си! На мен мама ме е учила на обруч. Как се върти. Но Кари наистина не очаквах, че ще го върти толкова добре. Просто не очаквам. Те не виждат, че се кичура. Хора, знам колко ще отнеме това. Това може да отнеме половин ден. Колкото отнеме. Имаме силен конкурент. Даже не е силен, а от мастър ниво. Охо, давай, Вики, ти цял час ще мине докато въртиш този обруч. Какво да направя? Хора, те ни ще ви спре се една минута, най-вероятно. Те ни спри колко иска се една минута. Хора, няма да ви лъжа, наистина. Ще продължавам да го въртя през тази една минута. Ще продължавам да го въртя, наистина. Няма да го лъжа. Нека да продължаваме да гледате колко време ще отнеме. Това няма да... После може и да го спре. Давай, Вики, можеш го. Хора, ще правя някакви по-рискови неща, за да спра по-бързо. Ще се въртели започите. То е ясно кой ще спечели в този кръг. Защото тя може много. О, да бе. Аз преди месец се научих да го въртя хубаво. Аз преди около една година и нещо. Аз обикновено мога да го въртя, но просто определено време, като не съм го въртяла, се забравя малко. И преди месец... Хора, това ще отнеме цял час. И хора, не знам. Да продължавам ли, нарочно ли да спирам? Хора, ще скачам с обруч. Това не съм добра. Сега ще видите, че ще скачам. То е ясно кой ще спечели, буквално. Направих риск, за да може по-бързо да спра, наистина. Това... И хора, ето по времето, то може, между другото да е доста повече, може и да е половин час. Но аз спрях се да може да не ви е скучно само да гледате как върти обруч. Времето й беше 2 минути, 31 секунди и 33 стотни. Буквално това е рекордно време, никой не може да го бие. Така че, професионалисти могат. така че нека да преминем към следващия играч. Хора, те ни не е въртяла от месец обруч. Кари, 1, 2, 3, старт! Аз съм сигурна с най-малко, защото усещам как скоро обръча ще падне. Аз от Ама ти току-що се почна! От месец не съм въртяла обръч и буквално не мога да го въртя хубаво. Преди месец, миналия или по-миналия месец се научих да го въртя и преди месец не съм въртяла, така че откакто се научих не съм въртяла повече и така че не съм сигурна колко ще успея. Просто обикновено не мога да въртя обръч. Други неща мога да правя, но не и да въртя обръч. Хора, вече 39 секунди тя върти обруч. Кога минаха толкова много време? Но само знам, че няма да издържа още много. Ама върти се, аз как се въртях, на един крак въртях.
И други неща правех. Давай ти. О, аз... Айде от една минута вече въртиш така. Нещо скача и върти се, айде. Аз веднага като стъпна на един крак. Айде, давай. Ой, чакай. Давай, малко. Ама върти се. Чакай, Йоврата ще падне. Върти се, хайде. Върти се. Готово. Аз и знаех, че ще падне. Хора, нали ви казах, че тя е професионалист? Да, бе. Ама аз правих и други неща, на мен скачането не ми е добре. Цели 18 секунди въртеш между другото и сега да видим какво ще се падне. Така. Хора, натискам. Ето тук наотгоре може да ви изпише какво се е паднало. Не може да го прочете него. Съчетания с въже. Тоест, не е точно съчетание, трябва да си измислим едно упражнение с въже, което просто не съществува и ние трябва да го измислим. Хора, това ще отнеме доста време, но сега можем да ви покажа малко от репетиция. Но, аз не знам, обаче на мен това въже ми е много удобно, макар ще я по-удобно. На теб ли да стане? Нали ще сме една по една, но нека да не издаваме нищо, да бъде изненада. Така. Едновременно ще го тренирам по една ще го покажем. Сам секундичко. Май имаше още едно. Чакайте, къде е другата изненада. Хора, подготовката като цяло почти ни е готова. Хора, готови сме, стана супер тъмно, но се надяваме да видите нещо, ще свети с фенерчето. Да. Айде сега, изчакай малко, някой трябва да снима. Изчакайте на класеците. Арт. Хора, ето можете да видите на един крак съм. Седем и преплитам. Чакайте да нищо. 3. Да, почти две тройки. Значи, скачвам на един крак и после да сменям крака и си преплитам. Ръцете и трябва да го прескоча. Видяхте ли колко яко стана? Гледайте. Само секунда. Вие сами ще оценявате на кой движението е по-хубаво. Който е победил в цялото предизвикателство, само последен път, защото не ми се получи. Още един. Готово. Така, това беше Вики. Оценете от 1 до 10. Ето го и моето движение. Така, нека да започнем. Така. Обърках първи път, съжалявам, много се извинявам. Втория път. Опа. Нека да покажем прозрачно. Хора, много е трудно. Оценете тени от 1 до 10. Ето, вижте само как прескача въжето. Да, вижте, това пъти. Едно след друго. Между другото, това и аз като бях много ми беше супер трудно да го направя. Светим с фенерче. Ето можете да видите, с фенерче светим. Защото е много тъмно, просто наистина за това видео много се старам. И оценете Кари от 1 до 10. Хора, малко отъмняхме, но... Ще пуснем едно последно предизвикателство, защото наистина е много тъмно вече. Даже аз не се виждам много добре. Ако се падне по И второто... комари слязоха даже. Кой ще бяга по-бързо? Хора, това предизвикателство трябва да обикаляме къщата по-тъмно. Не съм сигурна, че е много добра идея да го правим, понеже е по-тъмно и може нещо да не видим. Също? Да, така че повторно наистина много съжаляваме. Повторно просто ще трябва, понеже просто ще се спънем, ако не видим. Защото просто ако беше по-светло, можехме да направим всичко. Кой ще издържи най-много време на планк? Добре, хора, това вече го можем. Да. Планк. И сега сичаме. И ще ви покажем. Хората ми се понеше, просто стана много тъмно. Няма в тази стаичка, няма как да снимаме, няма как да оперим камерата, така че ще се вижте как го правим. А пък, ако искате, ако не ми вярвате, чиста тъмнина. Ето. Чиста тъмнина е просто... Ще направим част 2, в
която Ами ще хора, продължим. ако остане време, може и да направим част 2. Ние наистина сме плодни, чисто плодни сме, понеже наистина много се старахме за това видео. Също, И все пак не забравяйте, ако ви е харесало, да сложите палец нагоре и да се абонирате за канала ми. И чао на всички!